Здравейте! Днес се потапяме в нещо, което се мени, буквално всеки ден, как изкуственият интелект, пренарежда света на SEO оптимизацията. Имаме няколко интересни материала, статии, анализи, даже и видео. Искаме да видим какво всъщност става. Точно така. И целта ни е да извлечем най-важното от тях. Тоест, какво вече, така да се каже, не работи, какви нови подходи идват и как и може да е полезен, а не просто поредната мода. Добре, да започнем с това, което сякаш всички източници казват старите SEO трикове. Знаеш, ключови думи до безкрай и линкове на килограм. Май минава времето. Защо така? Основното е, че търсачките станаха много по-умни. Изкуственият интелект вече не само търси думички, той разбира смисъла, вниква в контекста, в семантиката, дори какво точно иска човека с това търсене. Просто да повтаряш фрази, вече не върши работа. И това води до реални промени. Четох за тези функции като SGE на Google – Search Generative Experience, дето отговарят директно. Да, SGE. И това е голямото нещо. Създава се това, което наричат Solved Query Spaces. Място, където въпросът ти е отговорен още на страницата с резултати. Без да кликаш никъде. Точно. Така наречените Zero-Click търсения. И това, разбира се, веднага прави огромна част от онова повърхностно, генерично съдържание, излишно. Писаното само за старите алгоритми. Добре де, ама това звучи доста фатално. SEO умира ли тогава? Според източниците или... Не, тук са доста категорични, особено в онова видео от Vasco SEO Tips. Не умира, а се адаптира. Еволюира. Виждаме нови играчи. И търсачки, ChatGPT, Perplexity, Grok. Те са редом с Google и Bing. И правилата там са малко по-различни. По-различни как? Какво е класиране там? Често означава просто да те цитират или да те препоръчат в отговора на ИИ. И интересното е, както казват източниците, че тези нови търсачки имат и някакви, да кажем, предпочитания. Grok, например, изглежда доста често поглежда към Twitter. Perplexity пък към YouTube и Reddit. YouTube и Reddit. Значи вече не стига само Google. Изобщо. Трябва да мислиш за видимост навсякъде. Където ти е аудиторията. TikTok, Reddit, YouTube. Където хората търсят информация днес. Добре, трябва да сме навсякъде. Но ако старите методи изчезват, какво идва? И тук май стигаме до нещо, което всички подчертават – качеството. Новата мантра – пиши за хора, не за машини. Това ли е? Това е абсолютно ключово. И не просто качество, а оригиналност, полезност, да решаваш реален проблем. Трябва автентичност, трябва експертиза, твоя гледна точка. Един от авторите, Джон Уалдърсън, даже казва: мислете като издатели, не като маркетолози. Издатели? Да спечелиш онова първо кликване, доверието в началото. Не да се бориш само за последния клик преди покупката. Това за автентичността е интересно. Особено с ИИ. Да, защото точно това ИИ за сега поне трудно го докарва. И тук има един интересен парадокс, който се заформя покрай тези материали. ИИ се учи от мрежата, нали? Обаче ако мрежата се напълни с генерирано нискокачествено съдържание, това може да отрови самия ИИ, да го направи по-малко надежден. Чакай, това е интересно. Тоест боклукът може да навреди на самият ИИ. Точно. Което, парадоксално, може да направи истинската човешка експертиза още по-ценна. Добре де, но ИИ не е само лош. Как да го ползваме тогава? Конструктивно. В една от статиите имаше тактики. Да, от Телеграф. ИИ може да е супер полезен, ако го третираш правилно. Като стажант, не като експерт, както добре го казаха там. Може да помогне за доста неща, според източниците. Първо, да си направиш персонализиран GPT, обучен с твоите си данни за твоя бранд. Второ, да генерира идеи за съдържание, да разшири теми. Да анализира къде имаш пропуски в съдържанието спрямо конкуренти. Да преработи видео, да речем, в текст за блог. Да анализира големи масиви данни Search Console, Google Analytics 4. Да види тенденции. И да провериш как изглеждаш в отговорите на самите ИИ. Точно. Да аудитираш как ИИ представя твоя бранд. Ключа обаче май остава в човека да дава ясни задачи
И после да проверява, да редактира, да, очовечи резултата. Без съмнение. Човешката преценка, стратегията, опитът, това си остава. И може да ускори работата, да даде идеи, ама не може да създаде истинска стойност сам. Добре, значи, ако обобщим, бъдещето на това да те намират онлайн изисква сериозна промяна към качество, автентичност, решаване на проблеми и да си там, където трябва, на различни места. Ами да. И не убива SEO, той го кара да еволюира. Променя правилата, да, автоматизира някои неща и ни кара да се фокусираме върху това, което машините все още не могат. Дълбочина, оригиналност, истинска връзка с хората. И накрая, може би един въпрос за размисъл, който идва от всичко това. Щом AI може да обобщава всичко за секунди, но се учи от съдържанието онлайн, което пък може да се влоши от масово генериран текст, как тези, които създават наистина стойностно, оригинално съдържание, ще гарантират, че труда ще бъде виден и оценен. Отвъд едно изречение, генерирано от AI. Как?